La cucaracha. Това пък откъде го знаеш? Нещо в къщите ми скача. Сашко, притесняваш ме! Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Fortnite, където ще разгледаме и разцъкаме новият сезон. Преди това обаче имам едни страхотни новини за вас. Най-после влогът от морето е качен в влог канала. След като го изгледате, ще разберете за една ексклюзивна фен среща, която готвя. Също така, когато влогът събере 5000 лайка, ще качим и следващият влог, който пък ще бъде от карането на моторите. Хората, които ме следват в Инстаграм, знаят за какво става дума. Така че вече е на 1000 лайка, дайте му газ и да ги направим 5000 възможно най-скоро. Линк към видеото ще откриете долу в описанието. А ако искате още на Fortnite, тъй като в четвъртък започвам с стримовете и ще цъкам с вас на тях, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка и тук, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате. А сега ви оставам с видеото и ви пожелавам приятно гледане. Какво се случва тук? Тока спира, ама разбира се. Пак някакъв портал ще се отваря или какво е това? Някакъв пристигна с очила. Той е май крадец, като гледам. А, не! По-скоро ние ще бъдем крадците! Доставка на пица? Гладен съм, искам пица. Това ли трябва да са новите скинове? What? Добре, този ми хареса. Този е готин. Оле, търе ти! Интересна работа. Тая огромна риба със сигурност се ми хареса. Охо, what? Майко мила, кой е в този сезон? Ай, той пич обаче активира алармата. Загазиха го. Добре, трейлера ми хареса. Я да видим втората част, в която ще представят и новите неща. Да, разбрахме, че това са скиновете. Алелей! Последният резорт. Ясно. Да, има търети, както предположих. Мале! Има такова, което троши. Има като стики бомбите в GTA-а. Това оръжие са го оставили. Радвам се за което. Някакъв райфъл. Този скин ще бъде брутален. Има пак нещо от Междузвездни войни обаче. За кой път подред има нещо от Междузвездни войни? Този ще трябва да го играя, за да мога да си позволя да взема следващия. Айде, наздраве, Сашко! Ти се всеки път област ти казваш. Играя, ще го играя. Почвам да стримвам от четвъртък. Ох, майко. Да, да, разкочим и тук на новото, на модерното. А само ако и тоя Race AG беше малко по-бърз. Александрос. Абе, стига си казвал само мъжки имена, бе! Що бе? Афродита. Ай, тука при мен е чук, че пада някакъв. А как си използва? Оле на майко! Леле! Аре, стрелни ме! А този го изчуках! Мале, тоя пушка... Ебах ти, простотията! Въй! Мале, нямам патрони! Той е много найс. Той пичи с това оръжие не е успял да ме убие. Те изтръгнаха. Ей, ти ги остави да си ходят.
Еми не, ама кола ги правя. Те се скриха. Не мога ги чувам хора. Така съм. Его до тебе. Си задолу. Сега към тебе. Убих го. Ох, нямам такова. А това гордо остава. А дружката му къде е? Дружката му май избега нататък или... Не знам, не разбрах какво стана, защото едното пише NPC. Пък не разбрах как е NPC. Ех, Сашко, Сашко! А ето го, видях Бобе! Го. Папеш, папеш, папеш. Ай, това е NPC. Видях го. Това е бот. Моля! Това не знаеш къде се намира. Еми добре, аз имам 4 убийства, ти пак нищо не правиш. Да, защото аз си ги точа, ти ги взимаш. Еее, я се ядосай. О! Пъпеш, пъпеш, проклет. Ей, тук отгоре са на планината. Не, по-скоро са долу. Долу са. Нок! Не мога да го целя, бе, какво става? What? Ох, това оръжие е много криво. А, тука не знам дали е удачно да скачаш. О, но. Да. Човек, мислех си, че оцеля това. Е, много мислиш ти според мене. И сега? О, ела, Сашко. Дупето. Голяма си работа. Ей, гей, как обира, ей! Списа! Това е оталчост. А това оръжие е невероятно лошо. Кое оръжие? Но е да митик. Го хвърлих аз? Не, аз едно, което ползвам. Ама, иди, двай, гей, сега се... Идвай насам, де, айди, айди, ама насам! Ох, моле... Е, сам... Чакай, че пак ще ми се схване крака от... А, поне спри да ме изчакаш. Не да ми казваш, после далеч съм. А, не ги виждам. Аз виждам. Ага. Той е скал. Това не го виждам, внимавай. Нокна ли го? Браво бе, Сашко, бе, ти била полезна, е, бе. Е, там е другия. Да, знам. Аре, влез, бе! Браво. Убей го. Да, не знам защо не влизат патроните на това оръжие, човек. Ужасно е. Още хора. Хора! Това май ще ми стане любимото. Отивам към тях. Чакай. Мама има и зад мене! Стой! Пред мене точно. Не виждам нищо от тия храсти, бе! Юху! Аз го убих, нали? Да. Ти си сложила и търт, не знаех, че имаш. Какво гръмна? Мале, толкова много извънземни неща има, че... Да. Малко е объркващо, какво се случва? Малко, само малко. Сашко, стоя мотор и с това разстояние, ако умреш, няма да играе един месец поне с тебе, обещавам ти. Ти толкова си играеш с мене, по 20 месеца не играеш. Ми... Някой се удари много тежко. Човек! Чакай, тебе ли стоя? Аз почти го убих и сега ще ми го вземеш, нали? На един хит е, на един хит е буквално, остави ми го. Хай ти, какво не разбира това да ми го оставиш, бе? Пак ти животното, аз го съсипах и накрая ми го взе. Чи ти те правиш? Мхм. Тук има и хора. Да, хора, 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 хора. Не виждам обаче, къде са? Аз ги виждам. Мале, колко не хитвам. Да, сей. Един е минус 40. Минус 60. Майко, колко съм. А, откъде обаче слизаме тук? Няма ли такова? Там има джамп пад. И тук има джамп пад. Ето го. Къде? Ей го бе, бака ще извади очите. Давай да скачаме, давай че зоната тръгва, давай по тях. Ето насам. Ето го тоя. Двамата влязоха тука. Аз съм влизам отзади. Нокна ме! Нямам думи. Страхотно.
Пича беше със снайпер, кемпер мръсен! Само че нещо не виждам айтеми извън тази сграда. А виждам един пъмп. А ето тук жив човек не падна. А, има един. Ихи, един. Да. Отивам да му бера дропчето. Окей. Къде отиде този, бе? Ай! Тост маняк, къде си спари, бе? А, ето го. Ама той има оръжие! Вей! Е, ти какво се мислиш, че не има оръжие? Еми, аз мисля, че тук що падна. А, при мен има още един някъде. Само ако знам къде. Мац, пис, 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 пис. Мац, пис, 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 пис. Може да съм заек, ма мисля, че това ги обижда. Опа, готово. Заминаха си. Оле ти колко се моткаш. О! Любимото ми нещо! Къде ли стрелял? Мале, то колко е нърпнато. Милото то. Е, не дропва това нещо. Е, исках си оръжието. Само че екзотик сплашове взех. Супер. Те го покемона, къде е застанал? Те са два покемоните. Майко мила, не мога да повярвам тия хора как играят. И ти до сега търсеше 15 ключа, аз си намерих два точно от единия човек. Е, да бе, обаче сега трябваше да се връщам до самото място. Даже намерих още. Три ключа съм взел. Бе, 4 ключа. Беше. Не мога да взема, тук има четвърти ключ, но не мога да го взема. Се тая, бе. А сега е се тая вече. Еми да. Едва и сега му купиш нещо. Аха! Те ли, аз ще ти купувам разни ръчите? О, добре, добре, добре. Охо. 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 Зех си екзотик пъмп. И аз имам такъв. Така, и едно, ето такова ми трябва. И аз съм бетон. Аха, виждам къде са. Добре, да ме изчакай. Там горе. Къде? Аха. Ела отсам, ела отсам, ще им влезам. Почвам го той всъщност. Той е на бяло. Умря. Отивам към него. Добре. Така. Назад. Браво, би го. Не знам как не ти свали хил, често казано. Що? Еми, отдалече ми изглежда... Отдалече изглеждаше все едно те пръсна. Ама явно ти него си го пръснала. О, нататък атакува твато. Да, давай, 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 давай. Да ги такоме, да ги такоме, да ги атакуват. Оптимус Прайм ще стават. Бързо, бързо, че ще го вземат. Мале, те ще го вземат наистина. Нок. Удар. Аз ги убих, не бой се. Браво. Ти да не би да стреляш NPC-то? Не. Не стрелях NPC-то. Майко. Това тук колко работи има, не истина. Да. Дай, хилвай се. Давай. Пак кацна ли? Кой кацна ли бе? Златен пъмп, охо. Ма това е термално ли бе, не го искам. О, аз искам. Пред нас. Умря. О, това ме разклати бе. Абе, май от някъде друга да ни стрелят. Тъп, е там. Охохохох! Мале, аз помислих, че умрях. Прикри, прикри, прикри!
На малко е, на много малко. Влизам. Чакай! Сашко, за тебе! То се още по-малко. Излез отвън, излез отвън! Отвънка съм, бе! Ела от към мен, към мен! Тос не знам какво използва, обаче излетя в космоса. Така, има някакви нови щитни дейти в космоса. Ей, там е. Някакъв лазер. Стой, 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 стой. Да, да, той е Тос, товато. Добре, заражи го, заражи го. Товато. Окей, най-добре имам. Давай да ги заебаваме, да бе. Даде, да, ема, лай. Ще ги покемпим малко. Защото ще ни направят сандвич. О, на 10 кръв е, на 10 кръв. Ръж. Свалих му 180. Аз съм се сипах купи. Аз умрях! Не! Един е нокнат. Да, за тебе, за тебе, за тебе, за тебе, бързо, моля ти се! Не. Чакай! Как не успя да убиеш един човек, не мога да разбера. Еми, защото той ме удари хедшот. А ти защо не му удари? Защото съм крива на мърша. Оле, майко! Мале, направо не мога да повярвам. Не успяхме да направим победа. А проблема е, че и двамата трябваше да ставаме и нямахме време за още игри. Все пак се надявам да сте се забавлявали. Ако е така, чупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре.